Здравейте на всички, които ме гледате. Здравейте, победители. Аз съм Виктор БГ, а тук с мене Legends Gamers BG. Добре, и сега играем втори епизод на The Binding of Isaac Ward of the Lamp. И да се надяваме, стискаме палци и чукаме на дърво. Това път играта Успех. да не се бъгва, защото вече 2 пъти ми се бъгна играта. Добре, добър старт до момента ни превърта героите като лудо. Така. Дано да имаш успех. Да, аз почнах да стрелям сълзи вместо да тръгвам напред. И така. Това да не е окото на мама или някакво око или каквото и да е било. Не е това, което си мислих. Какво стана, окото ми изчезна. И Ужас. Какво стана, бе? Не знам. Окото ми избяга, но как иде. Окото ти... Ти да не виждаш какво... Hm? Споделен ли ми екрана или? Yes. Да, и окото е близо до мене, нали? Че има и кръв, ужас. Уж сълзи имаше допред си малко. И? Тук не искам да влизам. Това е голям трап, ако минеш през ония бодлички, ще отключи един чест, обаче... Това око те преследва. Това е моето око, май. Трябва да питам из горната врата, да има нещо по-интересно така. Майко, че смотани врати има. Няма ли едно чудовище? Та преди малко направих така, че аз убих бос. Сериозно. Хубавото сега е, че стреля ми кръв. Не можеш ли някак да се върнеш окото? Не знам, аз трябва да го хвана. Гъмусно е да те гледам така. Май и окото ме гледа. Айде поиграйте малко на гоненца. Така. Добре ли си? Майко, че... Това да не е баболечка, какво е това? What the fuck? Муха, май. Да, бе, зелена муха. Много яко. Убих ля. Не, бягай, каквото е зеленото. Не знам, ама я убих. Ето какво е. Какво беше той? Мисля, че се сещам. Но няма да казвам какво е. Така. Да се върнем назад. Не ли помните, като казах, че съм голям, но малко подобрих своите умения на Играта. Не науп. Да. Кажи нещо, да я говори. Не. Те, избери ляво или дясно. Ляво. Окей. Чакай да видим колко минути съм снимала за сега. Не, всъщност ще го оставя тук. Ето тук ще го оставя. Малко по-така да можеш да виждаш страни. Да, извинявам се, ако ще ви пречи, нали. Но... Нали, за да... Гадно нещо ли избрах? Не е райско кътче, но как и да е. То другото, ти нали в него. Не, май не бях. Как? Как ме удари? Можа. Как можа? Давай око, убий го. Оле, то окото може да убива, бе.
Айде, кой сега е подходящ момент да дойдеш да ми помогнеш. Имаш си другарче. Давай, то не помага. О, не ми се играе повече. Хайде, аз оставям. Ау, не. Айде би около, помагай малко тук. Убили ги, какво стана? А, да, околото ги уби. Сърчице. Бързо да го вземем. Ще ни бъде от голяма полза. Тото и доста ти помага окото. Еми, уби ги от първия път, макар че аз малко му помогнах. О, не, ще се доближа. За тези от вас, които... Не, няма да знам какво е видите тук, що разбих. Ти знаеш ли какво е? Да. Като станат 11 минути клип или 10 минути клип там някъде, мисля да спирам. Кажи ми, като станат 10. Спокойно. Ти долу гледай. Следващия клип може да бъде на всякаква игра, така че не питайте. Нямаш ли аз как избирам на каква игра да снимам? Значи хора, напишите в коментарите отдолу номер, число, нещо от 1 до 10. Условието от 1 до 10. По-точно от 1 до 14, защото и моите са бъдат, ако може. Не, това не са абонати. Значи да обясня за хората, които не са чували за сега. Окото пак го уби. И ми даде 2 бомби, страхотно. Да значи и за тези от вас, които не са чували за това, може би може да гледате от старите ми клипове, ще разберете. Аз съм се направила едно листче. Рандом така съм си подредила игрите. И от номера от 1 до 10, на които мога да снимам. И за да изберете ви на коя игра да снимам, рандом е така просто. Искам да напишете на число от 1 до 10. Едвам се чуваш, защото нещо търкаш. Лаптопа е сигурно. Да видим кой е пича, който ще ни убие. Сигурно. Защото докато снимам имам огромен лак. Не, защо? Бос? Уидол. Сега ще ми пуснеш паячета, нали? Ще убия. Ако умреш, ще те убия. Айде, Око, сега е твой ред. Давай, помагай ми. Извинявам се за кашицата и кремата, на какво да правим. Ей! Не, защо се доближих толкова до тебе? Може да знаеш това в истинския живот, какво направих. Въобще не знам. Но този паяк не иска. Да те изяде нещо. Много си вкусен. Майко, той скача. Как? Айде, Око, помагай сега, няма да правя всичко аз. Той стои на едно място там. Ма то се въртка там, където дори ня... Ето и бялото. И аз се чудя. Локвичка. Не от този паяка. Уидол. Изсъхна. Локвата изсъхна. Ей, бягай! Спокойно, бе. Само да не се отнеса да го заснема твърде дълго. Не се заклеща в ъгъла. Това... той да не си би демидж сам когато скача. Я наблюдай сега. Когато скочи ми кажи дали си би сам демидж. Махай се, бе, паяк. Я. Не. По-скоро на мене взе демиджа. Пусна. Леко и на него. Постава, той да не умра, не. Още доста живот има. Да, нали. Те паяци много ма дразнят. Айде, бе, Окото не може да ги убие. Осей тези малките паячета уби и големия боса. Аз него скоро няма мога да го бия. Добре, Окото помага тук малко. Чуди се, какви са тия белите локви, но няма да рискувам да ги... Ти да не е сус. Според мен е, защото отново сложи. И хора, напишите, тези от вас, които разбират, искам да ми кажат какво е това, защото се интересувам наистина.
Дали ще е това? Сигурно е сус. Да знам дали да го пипам или не, да взимам ли предпазни мерки. То друг път, ако срещна това създание. Защо е? Някой път, когато не снимаш, може да видиш. Да, и тия приличат на уния... Не знам. Вижда почти като топка косми. Да. Не, той пая жена, бе. Според мен това са яйца. Виж, има косми и това са пая жени. Yes. И от нея излиза паяк. За това си мислех, че са яйца, защото се друсат. Приличат. Ще го убиеш почти. 10 минути е клипа. Дали Ще кажа като стигне 14. Кажи ми като става 14. Аз дали ще го убия до тогава? Като го убия. Да, ама надале. Ако го убия въобще, тогава няма да продължавам да играя, пък просто ще спра клипа. Спокойно. На едно сърце съм, хора, няма да успея. Половин. Отдавна не сме снимали, но... Ти отдавна не си снимала. Не. Айде бе, той около няма ли да помогне поне малко? То нещо не ще да ти помага този път. То те преследва само. Айде убивай го по-бързо да се свършва. Играта пак се бъгна. Да, почти 12 минути. Помоли ученицето да ти помогне. Ще стане, като го помолих, предния път се получи. Ученици, моля те. Отива към паяка. Не! Как го изпекнах. Мъртъв си. Да. Тотално съм мъртва. Още съвсем малко живот имаш. Да. Спя. Да. Почти. Не. Сериозно ли, бе? Вижте само колко малко кръв имаше. Трябваше ли върху мене да скочи и да сбие? Както и де. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте положителни водове за клипа. Абонирайте се за The Games Gamers BG. Пишете числа, т.е. от 1 до 8 и чао.